Добре, костетка. Здравейте, публика. Днес упражнявам малко гимнастика, ама чакайте се, стих. Камилиерката, дай тя се вода. Супля. Абе, камилиерката, тя се отдиша. Дай кърпа. Ти бе кърпа, да не мога да се влазне. Чакай се малка гимнастика. Ох, чакай! Малко крово. Стана обратно. Абе, балък, ти колата е насъжен. Камиерка, дай си бърша задника. No te casas. Hostia. Много далече си шмата, няма да ми ръце. Първата тъжасте. Трябва да взема един душ. Как сте, публика? Още съм тук. Какво искате сега от мене? Аре, бе, казвайте нещо. А ти? Аз ти. Какво искаш от мен да направя? Ще ти кажа някой вид. Добре. Какъв да бъде? Джиджи-биджи, ало тате. Добре. Не бе ли някога ти? А майката? Майката била Шугошо. Абе, не сме стигнали за там, ще ви разкажа. Две, нали? Добре. Ало, тате! Дай, сине. Аре, че сега си на работа, по-бързо говори, че не мога. Ало, тате! Ама да знаеш, че котката се издръска на подиума. Нали се разбрахме, че котката като се издръска някъде в къщата, ти ще го чистиш. В момента е с голи ръце и с туалетна хартия. Майка ти. Ти. Ало, тате. Пак ти! Тате, знаеш, че мама влезе с един чишогош в стаята и са богащите. Как чишогош, бе? Ти имаш свако стринка. Как си чишогош? Ами, влезе и са богащите. Ама да знаеш, че ако се зака на пола, няма да го... Край. Следващи в младост. Сега свата, сега с тебе, значи слади. Аре, стигай го, бе! И радио продължай. Чакай с това! Добре, вече цяло! Аре! Аре, в кончето! Аре, стига! Да се стига!